Ще има бипове, ще има бип, накрая бип. Да! It was at this moment that he knew. He fucked up. Създадахме работяги. Не, така като говорим двамата не е окей според мен. Значи на три казваме заедно здравейте. Викторе, дай ни ти сигнал или... Дай ни ти сигнал 1, 2, 3 на 3 да кажем заедно здравейте. Аз ставаме някакви актьори, а то ще се е забавно. Те по цял ден си къркат, пушат цигари, забавляват се, а ние какво правим? Аз съм бил статист, знаеш какво е? Да, и аз съм бил като малък между другото статист. Я давай. Ще спре водата. Ние сме Станислав. Ама ти сега по-друго говориш. Как по-друго говорим? Здравейте, ние сме Калоян, И Станислав. И ние създадохме работяги. Професионално почистване. транспортни и хамалски услуги. Ето, видях. Тя спре. Стана ли нещо, Виктор? Да, Искам още едно. добре. 1, 2, 3. Здравейте, ние сме Станислав. И Калоян. Заедно създавахме работяги. Давай пак. Добре. Служебния. Не е служебно. 1, 2, 3. Здравейте, ние сме Станислав и Калоян. Оф. Да. Давай пак. Така става с видеята. Еми искам да взема репликите. Казвай. Ще ми уби. Чакай. Виждат ли ми се тук много дрехи мрехи? Може да... 1, 2, 3. Здравейте, ние сме Станислав. И Калоян. 1, 2, 3. Здравейте, Ние сме Станислав. и Калоян. Заедно създавахме работяги професионално почистване. Транспортни и хамалски услуги. И ето какво ще ви представим сега. Трябваше аз да го кажа това. Това ли беше? Чакай, аз направо. 1, 2, 3. Здравейте, ние сме Станислав. И Калоян. Ще драсна с фалшив подпис, аз ще разписам тук. Снимаш ли? Да. 1, 2, 3. Здравейте, ние сме Станислав. И Калоян. Заедно създавахме работяги професионално почистване. Транспортни и хамалски услуги. Ето кои сме ние. Това ли беше? Това. Това мисля, че стана добре. мисля, че стана перфектно.